последния ден на август се откри есенния театрален сезон на парламентарната сцена Сълза и смях. Здравейте, парашутисти! Откривам пленарното заседание, което слага начало и на новия есенен политически сезон. Началото бе поставено с авторския спектакъл на госпожа Цецка Цачева «Лятната амнезия на класната». Да видим някои от акцентите. Кой ще защити предложението? Господин Ангелов. Ангел Найденов. Като начало добре. Браво! Много добро начало за управляващите! Опозицията е толкова ялова, че те дори успяха да им забравят имената през лятото. Господин Ангелов. Ангел Найденов. Еми, Ангелчо, да се постарае малко повече през новия срок, че да му запомни класната името. След БСП да видим какво е отношението на госпожа Цачева и към третата по численост парламентарна сила. Благодаря ви, госпожо Нинова. Наред е групата на Реформаторския блок. Моля да бъда извинена, колеги. Господин Карадая, с извинение лично и към вас. ДПС не просто бяха объркани, те направо бяха зачеркнати. На едните сме им забравили имената, другите ги нямаме за нищо, а третите са уния. Егати парламента, без извинение. Еми друг няма, Верачков, така че на здраве! На здраве! Извинете. Еми, от някои навици човек трудно се отказва. Заклех се! Дори и на председателското място в парламента. Прав си, Рачков. Така че да пием за новия полусезон на Народното събрание. Друго ми не остава. Извинете. Рачков, като гледам... Чакай, искам ли аз да съм председател на Народното събрание? Не можеш. То с един жест не се става. Класен трябва да си. Ей, Цайс! Ти си Цайс. Като гледам, предстои ни изключително много напрегнат и вълнуващ сезон на парламентарния театър. Аз ти казах, ще има много премиери тази година. Така е, откакто госпожа Цецка Цачева режисира пиесите, няма слаб сезон. Всичко е шедьовър до шедьовър, мила моя майнолю. Цецка Цачева най-добре да поеме и режисурата на спортния тотализатор, да. БНТ 1, че там бая се е